Може от там направо, завива после в дясно, а може и направо от тук. Само че аз го изтървах, няма да се връщам и се минавам така. Аз си съм го минала преди, обаче за малко трябва да падна тук със сещам. Затова вече не искам да го минавам. Колкото преди беше тук. И гледай, този склон го сложили там, от там се минаваше преди. Да, може и те, не знам. Тук се срещам, че е това тук сега, дето го ходах, съм го спускал. Виж как станало тук. Петьо е по това място, значи още малко ще се спуснем надолу, може би 20-30 метра най-много. И тук имаш пак две опции, едно много стръмно е, тъй в дясно се пада. В долната му част на стръмнината е като тук ете, с е такива корени малко има. Но то се минава. И другата опция най-лесната е в ляво. Ето и се минава за войче, тук е дълго за войче. Да видим какво ще направим. Те го минават, а не е другите. Да. Става? Да. И даже... Чакай малко. Е там първият корен, ама долу, дето в дясно, виждаш ли го? Той е като дроп. От там може да скачат сигурно.
Да. Да, точно мен от пътите. Да, точно там забинава, да. Еме ли спирачките? Не да ме страх сега. Неща. Обаче преди сякаш беше по-полегато си нещо. Да. Никой сега трябва да минем от тук. Много ги мразя такива забоя аз. Тая пътека, котелка, тя е по-технична от бъчвата. И с забой повече. Нещо често срещам в този спорт. Да. Извиня.
преди е писал го минава. Ама сега вече не мога. А? Да. Сега нататък ще има малко пак скалички така. Бе, не са малко, аз те ги наричам. Да го минем него, има един прахов участък. Там е много яко. А да като цял пътя като... Иска се, да. И то редовно каране. Има, особено там горе. Не специално на мене е тази горната част ми била винаги най-трудна. От понесено си бая. Ето и са нареждашки са скали. Много стръмни, с корени приплетени на моменти. Тясно. Теснотията много я мраза аз. Мене не ма кефи. Значи ма си карач съм забязал, те обичат теснотиите. Не знам как ги обичат, ама не знам. Те се знаят, те са си нагодили карането там, тяхното си, по някакъв начин. Аз някак си не мога. Може би ако ме обучава някой треньор. Примерно тясно с завоич така, в ляво дърче, или пък в дясно. Тук вече отиваме на тия траял уменията, не знам дали ги знаеш. Те се правят разни. Да, от камък на камък, на задна гума само се движи, на предна. Виж такива умения, аз не съм такъв. Няма как да стана такъв. Пък и траял байковите, те са други, не са като нашите. По-малки са. Гумите са по-малки. По-леки, да, други скорости имат. Въобще цялата геометрия е коренно различна.
и са по-къси. Значи са по-дълги и на такива тесни места са завои къщни. Освен да го цепиш завоя. Ама ако можеш да. Тайши. Минавам от тук, защото преди съм го минавал по-мне за ти. Ама сега не мога. Ето, ако искаш да върни, не знам. Ако ти се минава.
май в сумата. Преди
точно го минава също право. Обаче можех да го минаш, ама пък дървото пречи. Кале. Сега ще го махна. Да. Явно, тук скоро май никой не се спуска, тъй като гледам. Ими дървета, нали? Бето, честно. Извинявай, пет, Петю. Чакай малко само. Еми, давай го не там са мина, ама. А? Еми, аз съм го карал, ама. Е, точно тук, давай, тук се минаваш. И готов. Thank you.
стане хубаво тук. Ако искаш, ме изпревари. Ако искаш, минаваме пред мене. Е, тук се минава, да. Тук направо се минавате. Само че кой да се сети? Да изсмала малко налягането. Каре, свърши тя. За следващия път. Но много подскача на камъните. Тук е много технично пак, да знаеш. Го минават от Blue Rock деца.
вече. Да. Ето към една каминалата. Но е много трики, дето вика. Педон кечерс навсякъде има. Да. А, е, тук е по-надолу също има една зона. Ще видиш после. Ама не е толкова спасна хубаво. Там по-пил. Отляво е, там е добре. А, тук не. Там. Да, долу. Докато ще е опасно малко така. Най-ма вляво. Пак поемаме натисна линейката. А? Да. А, тук ще го минете. Това пък откъде са взе?